Здравейте и добре дошли отново в моя канал и в днешното видео. Дойде времето най-накрая, в което ще си говорим за летни парфюми и моите предложения за вас. Знаете, че аз изключително много обичам летните парфюми, защото при тях според мен има най-голямо разнообразие от аромати. Може да си вземете нещо свежо, може да си вземете нещо по-сладко, може да си вземете едновременно нещо сладко с дървесни нотки или свежо с дървесни нотки. Това ми е любимата категория от парфюмите, летните парфюми. Обожавам ги, има невероятно разнообразие. Старая се да ви представям различни аромати, да не ги повтарям и се надявам да ви допаднат предложенията. И така, нека да започваме. Първия парфюм е арабски на Латафа Ажаиб Дубай. Наскоро ви го показвах, наскоро си го взех, малко трудно му се отваря капачката. Плодов дървесен аромат с доминантна нотка манго. Аз усещам и кокос, не знам дали в състава този парфюм има кокос, но когато стои известно време затворен и вие го отворите, аз в момента съвсем отчетливо долавям кокос, което много ми харесва, въпреки че е на заден план тази нотка, която аз усещам, ми е много кремообразна, сладичка, изключително много ми допада. Харесва ми, че не е просто плодов парфюм в комбинация с дървесни нотки и по някакъв начин ми е леко различен, не е само манго. Вие знаете, че аз миналата година съм ви показвала парфюмите на Симона Андреоли, Сампложен. Той е изключително мангов парфюм, само манго, сочен, плод, озрял манго. Още го имам, още го използвам, просто реших да не се повтарям. Тези парфюми, които не ги показвам, аз все още ги имам и си ги използвам, просто искам да разнообразявам, но имам още един парфюм на манго, който ми харесва достатъчно и смятам, че тази година ще го използвам доста заради тази нотка на кокос, която усещам от към сияш, не е нещо вау, от към издържливост. Тук искам да ви кажа, че съм доволна. Аз миналия път споменах, мисля, че кой парфюм беше на Латафа, че само него харесвам, не харесвам много и Хамра и този. Имам и някои разочарования, но този ме харесва и бутилката ми харесва много. Може би това е бутилката от парфюмите на Латафа, които съм имала и до момента ми харесва най-много. Няма да се задържам твърде много на парфюмите, защото аз съм ги показвала в ревюта, когато са били нови. И така, продължаваме натам с един изключително познат парфюм. Aqua di Gioia на Armani, класическата Aqua di Gioia, показвала съм ви, че аз имам и Ocean. Като че ли сега съм насочена малко повече към тази Aqua di Gioia, защото тя беше с... в Ocean беше жасмин, а тук беше водна лилия или момина сълза. Много воден, много чист парфюм, няма какво да ви натежи, няма какво, изключително освежаващ, страхотен и много изискан. Въпреки че той мирише на много чисто, на много свежо, за мен това ми е изключително изискан, нежен дамски парфюм. Изключително много харесвам. Това за мен е един от парфюмите, които всяка една жена трябва да е имала поне веднъж. И въпреки свежата комбинация е много траен. Аз съм доволна. Така, продължаваме с... няма как да не го спомена, просто името му се свързва с летен парфюм. White Blue Intense на Dolce & Gabbana. Милион пъти съм казвала, харесвам повече тази версия. Милион пъти съм казвала, Dolce & Gabbana тук се справиха много по-добре, отколкото в оригиналния парфюм. Цитрус и мускус. Взимате, пръскате и не мислите за нищо повече, за толкова свеж парфюм, за толкова изчистен парфюм. Много добра дълготрайност. Изключително добре се чувствам, когато се напръскам с този парфюм. Много добре ми действа. Просто изключително попадение. Много. Силно се надявам, защото тази година отново много искам да се пръскам с него. Нещо странно се случва с носа ми по принцип. Аз в февруари изкарах
един бронхит и от тогава аз по принцип обичам дори лятото да нося тежки, сладки, силни аромати, а в момента като че ли все още не може да ми се оправи напълно носа и аз посягам много повече към по-свежи аромати, дори в по-студено време. И съм много притеснена, защото ако това нещо не се възобнови скоро, аз не знам какво да правя с всичките десетки парфюми, които са сладки и тежки. Когато ги помириша на бутилка, изключително много си ми харесват, а като тръгна да ги нося, ми става малко тежко и се надявам да се оправи така. Леко лирическо отклонение от темата. Продължаваме в едно друго видео ще видите този парфюм. Монтале Солей де Капри. Изключително много прилича на White Blue Intense. Просто тук има добавен конклад, който конклад за мен му придава една сладост и малко мирише като на дъвка. А White Blue в комбинация с да мирише малко на дъвка е божествено. Убило се е за лятото. Монтале знаете, че са издръжливи, така че това е топ попадение. Брутален. Така, продължаваме с един парфюм, който наскоро си го взех и ви го показвах. Valentino Born in Roma Green Stravaganza. Доста интересен парфюм. Споменах, че не очаквах да ми хареса. Много прост състав. Чай, който аз не мога да му кажа името и ще го изпиша. Жасмин и ваниля. Заради чая този парфюм мирише изключително различно. И има една свежест, въпреки ванилята. Много ми харесва. И съм много доволна от издръжливостта. Знаете, че тази серия в принцип изобщо не е издръжлива, но тук Валентино са справили чудесно. И в момента този парфюм много ми се носи. Когато се напръскате, с времето става малко по-сладък, но е напълно поносимо. Така че съм много доволна от това попадение за тази година. Така, продължаваме с кой. Добре, последния дизайнерски, следващите са ни нишови. Показвала съм го и се вижда, аз изключително много го използвам и много го харесвам. Олимпия Солар. Мисля, че това ми е любимата Олимпия, може би. Просто е страхотен е този парфюм, като едни захаросани, портокалови кори, нагряти от слънцето. Той има соларни нотки, наистина името му означава точно това и мирише точно по този начин. Просто аз обожавам този парфюм. По някакъв начин необясним за мен този парфюм така се слива на моята кожа, че все едно кожата ми мирише така хубаво, сладко. Обожавам го. Толкова много харесвам, че даже усещам го през деня, но се пръскам отново. Буквално като захаросни портокалови корички с слънцето и бели цветенца и е страхотен, издръжлив, има страхотен сияж. Бижу. Бижу, едно истинско бижу. И сега следват нишовите парфюми. Аз съм казвала, че малко се прекалява с кирке и ерба пюра, само че в момента на мен ми се пръска с кирки. Пръска ми се точно с парфюми тип с комбинация праскова, маракуя. И в момента много ми харесва. В момента усещам прасковата доста отчетливо. Тук точно това ми липсваше. Може би е минало известно време, може би е трябвало да мине известно време за парфюма. Знаете, че понякога, когато пръснете и отлежи, се получава магията. И сега съм много доволна. Много и ще си го пръскам. Излишно е да обяснявам за този парфюм. Изключително известен, марката е изключително известна, много харесван. Парфюм на мен също ми харесва. Споменах ви само, че исках да бъде малко по-силен от към сияжа. За издръжливостта добре, но сияжа не ми е достатъчен за парфюм от такъв клас. Така, и последните два, които са на една и съща марка. Добре,
Предполагам, че знаете кои са. Kajal The Hub. Парфюма с най-страхотната маракуя, която съществува. Страхотната, който обича маракуя. Това се усеща маракуя, ще се повторя, като дъвчица, страхотен и в същото време не ви е натрапчево сладко, не ви е лепкаво сладко. Изключително чисти аромати са парфюмите на Kajal, не усещате нищо алкохолно, нищо спиртно, нищо неприятно. Обожавам тази марка. Пак ви казвам, с нетърпение чакам последния парфюм. Изпуснах го буквално за часове да си го поръчам и сега трябва да чакам доста време. Страхотен парфюм, доста издържлив. Само сяжа тук отново не ми е напълно достатъчен, което пак за парфюм от такъв клас искам малко повече, но може би проблема е в мен. Може би аз искам твърде силни парфюми. Като аромат е божествен. Имах период, буквално над седмица се пръсках само с този парфюм. И сега последния, който знаете, че е мой тотален фаворит, аз го обожавам. Kajal Алмаз. Върховна комбинация. Това е един аромат, който е абсолютното съвършенство. Абсолютното, нищо повече, нищо по-малко. Това е една симфония малинна сметана. Представете си, че е сладко. Не, аз дори не мога да ви опиша колко хубаво мирише този парфюм. Хората, които се препознават с парфюмите, които харесвам. Хора, това е парфюма. Това може би, защото аз не мога да си избера един парфюм, който да използвам. Това категорично е изключено. Но ако трябва да имам топ 10, не знам дали мога да се вмъкне в топ 10, обаче ако имам, това сигурно ще ми е в първите 5 места. Буквално в първите, да не кажа, че това може би ще бъде парфюма на първо място. Толкова много харесвам. Невероятна издръжливост, невероятен сияж, толкова различен аромат и в същото време съм сигурна, че този аромат ще се хареса на страшно много хора и в същото време не е комерциален аромат, не е аромат, който са правили всички, не е толкова често срещан и все още на този парфюм не откривам реплика, което е много хубаво, което означава, че ако го имате, няма всички около вас да миришат по един и същи начин. Ще си миришете само вие, а не както се случи с Бакара Руж, Ерба Пюра, Кирке и така нататък. Тези парфюми заради това станаха комерциални, не защото са лоши, а защото всички започнаха. Ако този парфюм разберат повече хора за него, аз съм сигурна, че ще стане същото. Затова по-добре така. И така, много ви благодаря за отделеното време. Надявам се да ви е било интересно и да ви е било полезно и до скоро!